Само за година в ремонти на водопреносната мрежа се инвестират над 1,5 милиона лева. Пари, които идват от сметките за вода. За да може обаче качеството на водата да отговаря на изискванията, крайната цена трябва да поскъпне, обясниха от ВиК Благоевград. Искаме едно такова увеличение между 20 и 30%. Пак казвам, ние го искаме, но дали ще стане и дали КЕВР ще одобри показателите и цената, която ние сме заявили, ще стане известно в рамките на месец и половина-два. С негодование повечето коментират актуализацията на водата. Мисля, че малко ще ни се отрази на бюджета. Може би, ако решат да увеличат си заплатите, тогава няма да се отрази зле. Но със сигурност не се отразява добре на българите да се вдигат постоянно цените за всичко. Очаквате ли да се подобри услугата, която ви предлагат? Не. Не, общо взето не. Подавам доста за лекарства, като си издържам там толкова вода, еди какви си неща там да се платят ни и парите свършват. Парите обаче свършват и в хазната, завързвайки ръцете на предприятието. За да се подмени старата водопреносна мрежа с нова, от водната асоциация в Благоевград трябва да инвестират над 740 милиона до 2038 година, според изготвените мастер планове. Честите и ежедневни аварии с един така показател, който искали ни се или не, ни кара да търсиме допълнителни средства. Лишени сме от допълнителни такива възможни източници на финансиране. Единственият начин поне към този момент е чрез повишаване на комплексната цена. А че качеството ще се подобри, доста от потребителите не вярват.